Очаквайте в предаването Брандовете на България самият Тодор Йотов, рядко срещан черен лебед, управляващ компанията за постквантова защита на данни, комуникации и модели на общуване Black Swan Technologies. Как се съчетават иновациите, които движат света днес, киберсигурността и нейното ключово значение за променящия се свят и изкуството. Ще разберем в петък с гост Тодор Йотов, българин, който променя предприемаческата среда с внедряване на технологии съвсем нови за света, но с фокус върху човека, развитието на детския потенциал и взаимодействието между хората. Гледайте ни!